България вече не е на последно място по индивидуално потребление в Европейския съюз. Това е един от факторите, заради които страната беше определена като най-бедната в съюза в продължение на години. Последна вече е Унгария. Новината дойде от последния доклад на Евростат, <coughs> но мина някак незабелязано. Actual Individual Consumption per capita 2023. Под 80. Така. Унгария 70, България 73. Харватия 78, Словакия 75, 77, 75, 79. Това е действителната, действителното потребление. И действителното потребление изостава с около година и половина-две от действителната покупателна способност. Отдавна, отдавна не сме проверявали. От поне два месеца. Така, я да видим са България и Грис, дай да видим са България vs. Хънгари и дай да видим са България vs. Словакия. Покупателната способност в България е 30% по-висока от тази в Гърция. Покупателната способност в България е 9% по-висока от тази в Унгария. И покупателната способност на България е абсолютно равна на тази в Словакия. Нетните приходи, т.е. След, след, след данък и удръжки, а, в Словакия 1130 евро средно, в България 905 евро средно. Спрямо България и Унгария, в Унгария 11 лева по-високи доходи в Унгария. 11 лева, буквално 11 лева е разликата в заплатата между Унгария. Тоест Унгария и България имат равна заплата след данък. Равна заплата след данък. България и Гърция след данък в Гърция. Гърция 923 евро. България 905 евро. 2% разлика. Абсолютно приходите в България. Нетните приходи в България са равни с гръцките и с унгарските. Официална статистика на Нумбел, която извлича статистиките от националните статистически институти. А, хайде да видим още. Искате ли да видим още? Паритета на покупателната способност в България 7% по-висок от румънския. Доходите, нетните доходи. В Румъния нетно 1600 лева. В България нетно 1776 лева. Това е за цялата държава. Нетният доход след данък 11% по-висок в България. България и Чехия. Паритета на покупателната способност в България 18% по-нисък от този в Чехия. Окей. Okay. Среден доход между България и Чехия. В Чехия 40% по-висок. 2800 лева срещу 1700 лева. Латвия. Покупателната способност на България 3,6% по-висока от тази в Латвия. Дохода в Латвия спрямо дохода в България 16% разлика. 2100 към 1700 лева. Доближаваме се много чат. Доближаваме се много до много държави в Европейския съюз. Така че унгарците няма да са първите. Прогнозата ми е, че след 5 години, ако нещата в България, ако нещата в света се запазят сравнително нормални, т.е. разбирайте както са така, България по, по паритет на покупателната способност ще догони Чехия и Полша. Дай да видим и БВП и БВП на глава на населението на Унгария. Със сигурност Унгария има по-високо БВП пар капита. Така, ето го БВП-то на глава от населението. В Унгария 18 000 долара, в Румъния 15 000 долара и в България 14 000 долара. Тоест 18, 000, 16 и 14. 000. Това е БВП-то на трите държави. Вижте, със сигурност унгарците имат унгарците, със сигурност България има най-низкото БВП на глава на населението. Обаче защо? Нали това, това е по-интересният въпрос. За 2024 все още е прогнозно въпросът е защо България има най-нисък най брутен вътрешен продукт на глава на населението, не се дава шанс на економиката да расте в България. И защото няма инвестиции. Примерно, а, знаете ли случая с Ирландия? Така. <съща> <съща> това е малко скандално. Не знам колко от вас го знаят това нещо, но Айрланд, Ирландия, брутен вътрешен продукт на глава на населението 103 000 долара. Как? Как е въпросът? Някой знае ли защо бъва пъто на Ирландия, на тая рандъм държава, е 103 000 долара на глава от населението. Google and Amazon. Кракс, обясни ми пи***лите, как знаеш всичко ще те еба. Караш ме да се чувствам тъп в собствения си стрим. Как мога да си толкова компетентен по всичките тия теми, Кракс? Направо ме депресираш на моменти. Искам да се запознава с теб и да си говорим с часове, не се ебам. Това е несериозна работа, ще те е, Бах ти господа! <laughs> то, то е кракс. Как ги знае всички такива работи? Такс хеван. Да, обаче и България може да бъде такс хеван. България е такс хеван. Разликата е, че България е такс хеван с висока корупция, Ирландия е такс хеван с значително по-низка корупция от България. Румъния също. Макар, че там данъците им са убийствени. Така че, ако нашите тапанари... За нашата партия ДПСР направят така, че да живеем в малко по- законова държава, ако живеем в малко по-законова държава, тия инвестиции ще завалят в България. И ако БВП-то на България скочи драстично с данъчната ни система и с високата покупателна способност, която имаме, България има рецепта за това да стане много богата държава, дори, дори да се надуе в балон, което, което е опасно, в рамките на 10 години. Освен това, Ирландия има историческа обвързаност с САЩ, има много голяма диаспора плюс общ език. Точно така, да. Абсолютно, абсолютно е така. Затова Ирландия има едно от най-тапанарските. <същ> високи бвп Доган те поръчва. Няма за какво да ме поръчва Доган. Доган много добре знае нещата, които знаем. Слежда той много добре знае нещата, които говорим. Е, няма, няма за какво да ме поръчва. Това е напълно наясно. Дори Доган знае, че съм прав в момента. Въпросът не е дали е по-добре да живеем в законова държава или да не живеем в законова държава. Въпросът е как правим транзицията към законовата държава, така че уния, които се опасяват, че могат да изгорят, да не изгорят. Защото не знам дали си дадете ясна сметка. Единственият път на България към това да бъде законова държава е тия, които определят нещата да се спасат. Това е, това е, голямата драма. Така е след Брекзит Ирландия частично заменя е Обединението Красо като, къ, кът, като, врата към Европа. А това няма общо с БВП -то им. Това няма общо с БВП им. Или не чак толкова общо, колкото хедкортърсите на големите корпорации.